Здравейте, как сте днес? Сега ще ви разходя на моето пътешествие до Виена. Започваме от Кентърбъри. Това е Уестгейт Тауър. Коледно украсена. Значи моето коледно пътешествие до Виена започна преди Коледа. И тук това е рано сутринта, някъде към 4. И отивам в момента към автобусната спирка да си хвана автобуса до Лондон. И от Лондон до летището. Значи аз живея в Англия. Ето тук, това е един доста известен ресторант в Кентърбъри, The Ivy, украсен коледно с коледни стечни човеци, както виждате. И тъй, ще е доста забавно приключение до Виена. Това е коледният пазар, но затворен рано сутринта. Можете да видите коледната украса, светлини. Но да, доста студено време и дъждовно. Надявам се, че ще се насладите на това приключение до Виена. Ще разгледаме няколко музеи там, няколко дворци, коледни пазари. В момента съм на летище Лондон в Гетуик. Доста туристи, преди Коледа всеки пътуваше. Доста промоции по летищата. Коледни подаръци за всеки вкус. Ето коледните уха. Навсякъде беше коледно настроение. Липсва ми малко. Вече Коледа отмина. Но да, липсва ми това коледно настроение. Ето го и нашият пилот, който ни маха. Пътувах с Wizz Air. Полетът беше 1 час до Виена. Да, симпатичното розово самолетче. Ето го в цялия самолета. От 1 час до Виена, полетът беше пълен, но нямаше нямаше турбуленция, беше спокоен полета. И да, 1 час е доста кратък полет. Вече казнах във Виена и се намирам в един от техните pastry shops. Да, доста круасани, направи впечатление, богатият избор на различни кафета. Сигурно имаше към 20 вида кафета, каквото се сетите. Аз много обичам кафе, така че да, това е може би една от любимите ми дестинации за кафе. Много вкусно кафе, много богат избор. В момента съм на влаковата спирка от летището и си хващам влака за хотела. Както виждате, прословото виенско колело, тук отдалече беше спряло, не знам дали работеше. Не беше спряло, но да, прословото виенско колело на Виена, както виенското колело. Така спряло виенско колело. Тук съм в хотела. Доста хубав хотел, близко до градския транспорт. Спиката на трамвая беше на 2 минути от хотела. Много
достъпни линии до централната част на Виена, но всичко беше заето. Бях няколко дни преди Коледа, посетих града и всичко беше заето. В хотела не бяха останали въобще стаи. Целият град беше препълнен с туристи. Така че ако искате да посетите Виена по време на коледните празници, вземете си хотел може би 1-2 месеца предварително. Тук вечерта се разходихме в централната част на Виена. Виждате много светлини. Тук е катедралата, осветена, коледни елхи. Беше пълно с туристи. Наблизко имаше коледен базар, така че навсякъде имаше доста туристи. И да, ми направи впечатление, че принцип градът е доста чист, но в този период не беше много чисто по улиците. Явно да, заради изтрупването на толкова хора на място. Ето светлините. Да, и много по-дестинации и за шопинг, туризъм, всичките известни марки, които може да се сетите по централната улица. Да, ако искате да купите хубав подарък или за вас или за някой друг, тук е мястото. Но портфела ви доста ще олекне, защото да най-известните марки, които може да се сетите, може да намерите по централната улица на Виена. Ето всеки голям град, разбира се. Тук коледната украса, светлини. Мога да кажа, че посетил съм доста градове, но Виена ми направи много силно впечатление. Самата архитектура, коледното настроение. Хората бяха доста приветливи, усмихнати, нямаше блъсканица. Обикновено в Лондон, когато посещавам Лондон, всеки се блъска в теб, всеки е забързан. Тук доста хората спокойно се разхождаха и се усещаше коледното настроение в пълна сила. Разбира се, и коляски, на които можеш да се повозиш. Не знам колко, бях около 40-50 евро, мисля, не знам, 45 минути или нещо такова беше. Може да се повозиш на тези коляски. Доста романтично преживяване се създават в града. На следващия ден разгледах парламента. Това е разгледа на парламента им. Не влязох вътре, само отвън я разгледах. Не знам дали въобще може да влезнеш вътре. Но това е доста масивна сграда. Забележително отвън. Старинна архитектура. Също така отидох, така ще ви разведа по една много хубава уличка и там стигнах до музея Хофсбург, където отидох да разгледам музея на принцеса Сиси, на императрица Сиси. Както знаете, силно знаете, тя е била императрица на Австро-Унгария, доста известна със своята красота и обичта си да пътува. Обиколила цяла Европа с влак. Ето тук, сега се разхождам по малките улички. Беше много хубав слънчев, хубав ден, сутринта.
вече пристигнах пред двореца Хобсбург в Виена. Ето това отвън. В самия дворец Хобсбург има около някъде, имаше 5 музея. Например, музея на императорските бижута, музея на музикалните инструменти, музеят на императрица Сиси. Така че може да прекарате тук наистина почти цял ден, разглеждайки музеите вътре, но ви препоръчвам да си вземете билет поне един ден предварително, защото всичко се изкупува много бързо и ако идете в същия ден, може да не си намерите билет. Доста огромна и масивен дворец. Той се ползвал като зимна резиденция от императорското семейство. Двореца Шрънбрун е бил тяхна лятна резиденция. Там ще видите по-късно. Има много красиви градини, но разбира се отворени през пролета и лятото, зимата. Да. Нямаше много цветя или нещо да се види в градините им. Да, тук за музея за двореца Хобсбург доста огромно пространство се простира самия той. Вътре в самия музей на Сиси. Ето не от част от нейните рокли. Тук тя е била коронясана с тази рокля. Доста красива изработка. Такива рокли съм виждала само по филмите, така че бях доста впечатлена да ги видя на живо. Ето тук още една сега ще видите. Също с много красива дантелена изработка. Много хубав плат, копринен. Самата си била доста светна жена и доста слаба. Била фен на фитнеса, имала собствен фитнес в императорския дворец. Обичала да пътува. И любимия Йостов Екрит, където имала собствена резиденция там. И сега има нейна статуя пред самата резиденция. Ако ходите, може да го разгледате. Ето това са императорските помещения в самия дворец. Всекидневната им, където виждате всичко много златно, красиво, изящно направено, доста богато, като за императорски дворец. Много огледала навсякъде. Сигурно самата императрица се обича да се оглежда. Тя, както казах, е била една от най-красивите жени за своето време. Може да намерите снимки в интернет, нейни снимки. Ето това е нейният личен хол, където прекарвала свободното си време. Всичко наистина е много красиво, с цветя. Червено, кралският цвят. Тук това е тяхната зала за вечеря. Много приборни, сребърни прибори, огромни вази, красиви салфетки. Имайки предвид, че ние сме били под турско робство по това време. Всичко изглежда много впечатляващо и различно от ситуацията в България по това време. Да, интересно беше да се види. Никога не бях влизал в императорски дворец преди. Всичко добре запазено. И доста впечатляваща трапезария. Надявам се, че ви хареса нашето посещение в музея Хобсбург.